4, 5, 6, 7, 8. Дала едно, две, три, 4, 5, 6. Дали на Алекс са 3 мандарините? Едно, две, три. Толкова ли са, дечица? 3 ли са мандарините? А колко са му уста? Точно така. Продължаваме с втора задачка. Теди имала 10 лимона. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дала на Ирен 5 лимона. Едно, две, три, 4, 5. Дали Теди има 4 лимона? Едно, две, три, 4. Дали има 4 лимона, Теди? Не. А колко са останали? 5. Чудесни сте, браво!